Здравейте, аз съм Ади Plays Minecraft и днес ще играем ето тази игра Piano Tiles 2. Дано ви хареса. Лично на мен много ми харесва. Да започваме. Аз съм 27 левел, но ще играя ето това. Ето. Не е много трудно, но и не е лесно. На мен ми е любим. Не знам защо. Не е по-трудни, които съм ги минавала. Почти на всички съм първа. Не знам защо, но... Почна телефона да лаки. Снимането много ми помага. Побавно е. Не се прави лък. Точно най-трудната част. Да, помагаш ми. Помага ми този лък. Минах си рекорда. Ето виждате. Сега сигурно ще фейлна. Супер! Последния път бях изкарала толкова много. Да. И нещо се изтряснати с него. Копче и това беше. Това е снимано още. Това е снимано, мисля. Да. Ама ако няма място... Фейл. Правя нещо, да, супер. Вече знам как да се минавам да печеля. Ще снимам. Ще го изтрия. И готово. Усетих се на кое да правя. На фаунчи, но съм зле. И на хорс райдинг. Те са най-трудните. Не си оправил! Фейл. Поне съм си. Ей! Айде, ето ви. Тук защо лъга почна? Спря да е. Да, 106 ме е рекорда. Какво? Не знам. Тъй. Лага свърши. Едно устройство. Обаче, тъпите сърца свършиха. Имам си доста. 8 и 8. Кое да избера? Така, както казах, нека да играем това. Не казах, че съм зле, но не казах, че съм добра. Аз съм noob плюс или про минус. Тук отдавна не съм стигала. И този лак ми прави пречи вече. Представете сега го натисна без да искам. Това е лесно. Ето, видяхте? 700 дрес, как съм направила? Ето да пробваме. Мисля това да е последното. Не ще свиря едно друго. И това ще е последно. Моля си да не е фейлна. Да, точно лага свършва. Най-трудните.
Яка песен. Ой, извините, че не говоря, но просто съм свикнала да не говоря. Добре. Окси, продължаваме. Окей, трудно е. Не, школа си. Но този влак наистина ми помага. Окей, пак пауза. Така, малко шума в къщата, но... О, да. Кой е най-добрия? Кой е на първо място? Та-та-та-та-та-та-та. Ама за стримовете не знам дали ще качвам. Те ще мога да качвам. Иначе имам голямо желание. Но съм 6 класи. Трябва да се дълча. Пък и днеска и края на вакансията ми е малко гадно. Въпреки че обичам да ходя на училище. Дай, може има да го сверя. Този влак ми помага, както казвам за 100 път. Помага ми да имам 3 коронки. Това не е все едно играеш за първата си звезда. Няма да се изкажа. Ще гледам видеота. Аз ще скипна, когато гледам видеотата, така че... Окей, хора, върнах се, свърши втората реклама. И тя... Да, може филма. Окей. Аз имах ли 2 коронки? Не играя се за 3. Не за 2. Извинявайте, че пак не говоря. Просто като говоря си разсейвам. Защото аз съм Арифейл. Този канал
Няма да качвам само Майнкрафт, разбира се. Даже Майнкрафт малко ще качвам, но да. Окей. Става напечено. Ако нямах лак, даже не си представите колко ще да е трудно. Може на клипа да няма лак и да е много бърз. Не знам. Аз ще видя. Ой, майко, ще направя голям фейл. Ужас. Тя да се проваля. Значи следите корон. Няма нищо. Фак. Ето да, чакайте. Ето е. Извинете. Не бе. Извинете. Дай. Супер. Не. Мразя тия реклами. Поне ми западна кратката. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Не! Добре. Да. Гледайте какви нищожни. Гледайте. Ами, мислих това да е всичко, но имам 10 живота. Това ще изиграете за които ми са паднали още една. И добре. Добре, сега ще ги видим какви са. Цигане данс. Фейл. Виждате какъв фейл съм понякога. Това е според... не, това не ми се играе. Сега ще фейл. Чакайте. Това аз не фейлвам даже. Тази винаги последните са най-трудни. Да, ако няма хъп, ще е по-трудно. Добре. Връщам се на това, което искам да направя. Добре, стигнах. Опа-не. И то е... Канкан. Филмах. Ами добре хора, мисля, че това ще е за този клип. Харесайте, сабскрайбнете, ако искате. И коментирайте клипа. И това е от мен. Чао! Бъбъл!